Това е най-отвратителната и опасна работа на света. Те печелят по $20 000 на месец. Ако умрат, семействата им ще получат обезщетение от $2 милиона. Те са водолази по канализацията. Прекарват дните си в почистване на запушени канали в подземната мрежа на града. Представете си, че газите през мътна вода в затворено пространство, почти без светлина. Канализационните тръби натрупват вредни газове като метан и сероводород. Тези газове могат да бъдат задушаващи и дори да причинят експлозии. Те носят тежки водолазни костюми, каски и кислородни бутилки, докато смело се ориентират в канализацията. Всеки път, когато пуснете водата в тоалетната или миете чинии, тези предмети попадат в канализационната система. Водолазите по канализацията трябва да се справят с всички тези проблеми, което не е лесна задача. Поради рисковете, те могат да останат под земята само за кратки периоди. Те работят неуморно, за да осигурят безпроблемно оттичане и услугите им заслужават голяма похвала. Бихте ли били готови да се заемете с тази работа? Напишете ни в коментарите. Абонирайте се и споделете видеото.